Това е астрологична прогноза за периода 5 до 11 юни 2024 година. Тя е за всяка зодия. Аз съм Деси Ковачева. Добре дошли в моя канал Astro House. Искам да ви благодаря за отзивите, да ви благодаря за това, че давате обратна информация за това как реагира вашата карта, за това каква динамика има за вас самата прогноза в вашето ежедневие. Това е много полезна обратна връзка. Тези от вас, които искат да чуят цялата прогноза за месец юни за всяка зодия, оставям бутон. Сега ще се появи в горния десен ъгъл на екрана ви. А сега конкретно да минем към дните 5-11 юни. Слънцето, Венера, Юпитер и Меркурий са се събрали в знак Близнаци. В дните 5, 6 и 7 юни и Луната ще е там. Това е много по-лека енергия в сравнение с тази, през която минахме от средата на март и поне до средата или до края на месец май. И добре, че е така. Сега ще гледаме по-ведро на живота, ще бъдем по-комбинативни, няма да взимаме нещата толкова навътре. Въобще това е енергията на близнаците. И това в много голяма степен ще се усеща поне през първите 2 седмици на июни. Там, където в вашата карта заема знакът Близнаци, съответно с планетите, присъстващи в този знак, ще бъде най-големия акцент от вашите приоритети, които имате през първите 2 седмици. Съответно, тук правя обща прогноза и ще коментирам как знакът Близнаци е позициониран спрямо вашето Слънце, Луна или Асцендент. И енергията на близнаците ще започне да се усеща още на 5, когато Луната влезе. Това ще е много добър ден, особено от обяд нататъка. Ако имате да уреждате всякаква примерно информация, която е свързана с документи, ако имате работа с държавна институция, ако примерно преговаряте и нещо искате да финализирате, много добър момент за подобни дейности, даже примерно да се даде обещание, дори само да се договорите без да си разменяте някакви документи. На 5 ситуацията е много добра за приключване, за финализиране, за установяване на някакво мнение, което имате въобще, да си начертаете следващите стъпки. И на 6 е новолунието в Близнаци. То дава много силен импулс за инициатива, за нещо, което ще изграждате в следващите 2 седмици. Ако очаквате някаква информация, тя може да дойде на 6, но не се фокусирайте точно върху самата дата 6. Тя може да дойде и примерно 2-3 дни преди това и 2-3 дни след това. Въобще в дните 5, 6 и 7 много силно ще се усеща това новолуние. Инициативи за всичко, което може да прилагате практично. Примерно искате да изкарате шофьорска книжка или примерно трябва ви да започнете някакъв курс, да имате лиценз за упражняване на някаква дейност. Нещо, което може да приложите в сравнително обозрим срок за себе си. Ето сега може да инициирате такова нещо. Това новолуние прави един напрегнат аспект към планетата на ограниченията Сатурн. Тук какво е важно? Важното е, че новолунието ще има ефект от сорта проба-грешка. Може да се натъкнете на препятствие, от което ще ви стане много неприятно. Ще видите слабостите, които трябва да изправяте. Това препятствие може да е свързано и с вашето ниско самочувствие. Нещо, което няма да преглътнете толкова лесно, но вие ще си дадете сметка, че има ограничения, с които трябва да се съобразявате и вие ще ги преодолеете. Все пак новолунието е в Близнаци. Близнаците винаги намират още един начин. Те са изобретателни. Сега ще се затвори една врата, ще се отвори друга врата. Вие ще намирате повече от един начин да намирате решение на вашите задачи. Това усещане за препятствие може да се усети най-силно в дните 6 и 7 юни или в дните 12 и 13 юни, но, както казах, прехапвате си езика, продължавате нататък, ще измислите още един начин, ще измислите още едно решение. Другият аспект, на който искам да поставя акцент, преди да премина към прогнозата за всяка зодия, това е напрегнатия аспект между Марс и Плутон, който ще започне да се изгражда от 9 юни нататък. Пика му ще бъде 10-11 юни. Този напрегнат аспект между Марс и Плутон ще донесе усещане за това да се осъзнае, примерно в една връзка или в едно сътрудничество, въобще в начина на работа може да се усети,
Кой над кого надделява? Чия воля се взима приоритетно? Кой как въобще упражнява властта си? Това може да бъде и в лични взаимоотношения, може да бъде и в работни взаимоотношения, може да изпитате в личната си сфера такова усещане, примерно дали над вас се упражнява власт или това как вие упражнявате властта си на другите. Това е част от цикъла на Марс и Плутон, който започна в средата на месец февруари. И това е първата отсечка. Това е първият анализ на това какви отношения изграждаме през последните няколко месеца. Ако е примерно в любовна, интимна връзка, има ли удовлетворение от секса? Това са планети, които имат много голяма тежест относно физическото привличане. Ако примерно става въпрос за упражняване на власт, с този човек можем ли да работим? Дали пък не злоупотребява със своето влияние над нас? Така че ето такива въпроси този напрегнат аспект ще провокира в дните от 9, 10 и 11. Ще се усеща малко и на 12. Най-силно този аспект ще се усети от януарските водолеи, от априлските телци, от юлските лъвове и от октомврийските скорпиони. И разбира се, ако в първите 5 градуса на същите зодии имате луна, асцендент или пък оси или други планети. И така преминавам към хороскопа за всяка зодия за периода от 5 до 11 юни. Овен и тези, които имат луна или асцендент в Овен. Най-активната част от вашата карта, скъпи овни, ще бъде секторът на комуникациите. В случая това е знакът Близнаци, за който говорех в въведението на настоящото видео. В него са се събрали няколко планети. На 5 е особено подходящо, ако решите да работите с документи, ако решите да вадите някакви разрешителни, ако водите преговори, ако се занимавате с спедиция или търговия, ако нещо уреждате формално, 5 е по-добрия ден да го приключите. Също така 5 юни е много добър ден, ако примерно се занимавате с работа, която е свързана с големи групи хора. Ако примерно не само търсите съмишленици, ами примерно правите някаква организация за събития, ако имате нещо да оповестявате, няма значение дали сте в сферата на маркетинга, рекламата, връзките с обществеността. Това може да бъде и чисто приятелски разговор, ако търсите примерно съмишленици или ако търсите подкрепа. Като цяло 5 юни е много добрия ден особено да приключвате нещо, което вече сте организирали от дълго време и сега трябва да извадите някакъв документ или трябва да подпишете някакъв договор. На 6, когато е новолунието, новолунието ще даде много силен импулс като цяло на тези ваши дейности, които са свързани с ваши инициативи. Както казах, обаче във въведението на 6 самото новолуние образува един напрегнат аспект към Сатурн. Може да се натъкнете на някои пречки и те да са в един вид във вашата, образно казано, сляпа зона. Това може да са пречки, които, да речем, може да създаде някоя институция или, примерно, ако тръгнете да уреждате нещо ново, да трябва първа да научавате какви са правилата за тази ваша нова дейност. Така че обърнете внимание, това е нещо, което може да се поправи. Ако, примерно, забележите, че около това новолуние, това въобще ще е важно за целия период, за следващите 2 седмици след 6 юни, защото сега с новолунието на 6 луната започва да расте и тя подкрепа всякакви инициативи. Ако не ви се отдаде от първия път, опитайте се да го направите от втория, ако не от третия. Търсете начини, включително такива, които са нестандартни, които могат да заобиколят едно или друго препятствие. Даже сега с това новолуние може да установите, че нещо ви липсва. Липсва ви документ, нещо не сте знаели за някакви правила, не сте знаели за някакви разрешителни. Или, примерно, ако това новолуние ви стимулира примерно да си купите кола. Може точно сега да разберете, че тази кола може да има някакви наредности около нея. Или, примерно, сега сте решили да си купите някаква електроника. Избрали сте един модел, избрали сте определеното нещо, което искате да си купите и точно в този момент имате някакво препятствие. Ето на такива моменти сега в дните 5, 6 и 7, в по-голяма степен 6 и
7 бихте могли да се сблъскате. Това, разбира се, касае и чисто комуникативни препятствия, примерно в тези дни, особено 6 и 7 юни. Ако решите да се споразумявате, може да сте решили по някакъв нов начин, дори да общувате в личната сфера с вашите братя и сестри, точно сега да има някаква новина, която идва от тях, може да се окажете изненадани, че не сте предполагали, че има някаква скрита информация, което може да ви стане малко неприятно, но може да наваксвате с тази информация, защото всичките планети, които са застъпили в знакът Близнаци за следващите 2 седмици, вие всъщност ще се занимавате с това да събирате нова информация, да се информирате повече, просто защото от този разговор, от този документ или от този ваш интерес, който сега сте си поставили да развивате, вие ще имате цяла нова област на изучаване, цяла нова област на информираност ще ви трябва сега тепърва да разбирате. Така че не се притеснявайте от някаква пречка, която сега може да излезе около новата информация, която ще дойде около 6 и 7 юни. За тези от вас, особено които са родени от 16 април нататък, е много активен период, защото Марс е върху вашите слънца. Вие сега ще много активни. Разбира се, ако в последните 3-4 градуса на Овен имате Луна или Асцендент, също Марс доста ще ви засили. Сега като инициативност, като дейност. Седми в този смисъл вече може да ви даде и някакви нови идеи, които да имате, след като на 6 може да сте разбрали за някакви ограничения. На 8 и 9 фокусът ви ще бъде в домашната сфера или примерно ще обърнете повече внимание на най-близкото си обкръжение, може да обърнете повече внимание, да речем, на имота, като поддръжка. Това са и едни добри дни за дърпане на крачка назад, да се огледате къде сте, да се концентрирате, да се съберете, както се казва. Тези от вас, които търсят някакво ново място за живеене, това са добри дни за огледи и да намерите нещо, което отговаря на вашия бюджет и на вашите доходи. 10 и 11 юни, аспекта, за който говорих, напрегнати аспект между Марс и Плутон, как може да го усетите? Това може примерно да бъде, дали ще е разговор, дали въобще ще е някакво общуване с любимия човек, с който така да си премерите кой къде се намира в настоящата връзка, доколко тя ви удовлетворява. Фокуса на тези дни 10 и 11 ще бъде любимият човек, ще бъде и вашето дете. Примерно, ако имате 1-2 деца, това ще бъде по-голямото дете. Това ще бъдат и дни, в които ще се подложи на изпитание, примерно, и вашата ценностна система. Правилна ли ви е преценката? Околните, любимият човек ли е, или от вашето дете ли е? Получавате ли необходимото внимание? Получавате ли необходимото отношение? 11 ще бъде много стимулиран от към комуникация, от към общуване. Ако независимо по какви поводи и с когото и да било да общувате, но бъдете готови и за реакции, които могат да дойдат неочаквано. В този ден Луната прави напрегнат аспект към Уран, квадрат. Така че независимо колко сте добронамерени или независимо от срещната страна колко е добронамерена и конструктивна в разговора, може да получите информация или отзив, който въобще не сте очаквали. Телец и тези, които имат Луна или Асцендент в Телец. Първо искам да ви предупредя, че може да чуете някоя друга гръмотевица, защото навънка има буря. Това го казвам, за да не се стреснете. На 5, 6 и 7 юли планетите фокусират вниманието ви върху сектора на доходите, идващи от работа, но това също така е сектора и на ценностната система. Във вашия случай това е знакът Близнаци. На 5 юни може да получите позитивни новини, ако примерно придвижвате теми, които са свързани с работа, ако придвижвате теми, които са свързани с заплата. Тук също така на 5 юни може да имам отзив, който да е силно удовлетворяващ, ако примерно очаквате някаква атестация, очаквате да бъдете оценени. Просто да видите една добронамереност, една удовлетвореност, както в хората около вас, така и вие да се почувствате
оценени от тях. Шестия е с малко по-различен оттенък. На шестия е новолунието в Близнаци. Както казах, това е вашия сектор на доходите, идващи от работа и на ценностната система. Това новолуние е много голям импулс по тези теми. Разбира се, че може да е едно продължение от предходния ден, от новините, които са дошли на 5. Това са теми, които синхронизирано се развиват. Разбира се, темите около, примерно, ако договаряте заплата, ако договаряте нова работа, дори и да е в рамките, примерно, задължения в рамките на настоящото място, където работите, самата новина може да дойде няколко дни, 2-3 дни преди самото новолуние, 2-3 дни след самото новолуние. Той е голям импулс. За следващите поне 2 седмици фокуса ви ще бъде в насока да изграждате нещо ново. Нещо, което обърнах внимание в въведението на настоящото видео. Това новолуние е в напрегнат аспект с Сатурн. Може да имате усещането, ако примерно търсите атестация за себе си, ако примерно търсите удовлетворение, това може да не е задължително да договаряте нова заплата или примерно да договаряте нова работа. Може да имате усещането, че не сте получили това, което искате да получите. Или примерно, идва информация за нова възможност, но това не е в никакъв случай първият ви избор професионален. Имайте предвид, че мястото, където се случва този голям стимул, защото няколко планети са се събрали в този ваш сектор. Може да имате усещане, че правите някакъв компромис или че не ви е предложено точно това, което сте искали. Примерно, един ден се получава информация, която е удовлетворяваща, на следващия ден се оказва, че тази информация не е чак толкова удовлетворяваща. Или пък примерно, не се развива сценария точно по очаквания начин. Първо, да речем, ви се отказва, след това ви се обаждат отново и ви казват, ама той има възможност за нещо друго. Така че и по този начин може да протече тази информация, която получавате. На 7 юни на тази ситуация ще погледнете по-ретроспективно, ще си дадете сметка, че е имало моменти, в които интуицията ви е подсказвала как ще се развият нещата и всъщност ще свържете пъзела, ще си наредите нещата така, че да можете правилно да оцените и плюсовете и минусите от този нов импулс, който ще дойде около това новолуние в сектора на доходите, идващи от работа и на вашата ценностна система. Това, разбира се, може да бъде и някакво общуване в приятелската среда, което да ви наведе на някаква мисъл с какви хора имате необходимост да общувате. Точно това ли е вашата приятелска среда? Може и тази информация да бъде обяснена и по този начин. На 8 юни ще бъдете по-комуникативни. Ето това, примерно, е по-подходящия ден за споделяне на информации, за споделяне на теми, които са в вашата приятелска среда. Ако искате да стимулирате общуването в среда, в която имате съмишленици. От 9 юни Марс, планетата на действието и на волята, влиза в вашия знак Телец. И това в най-голяма степен първоначално ще го усетят тези от вас, които са родени през април. И по-активни дни в това да преценявате доколко сте постигнали, примерно, професионалните си цели. Доколко, примерно, въобще сте постигнали статуса, който вие искате, там където вие искате да се видите. Това ще бъдат 9, 10 и 11 с по-голяма тежест 10 и 11. Това са дните, в които Марс и Плутон ще направят своя напрегнат аспект квадрат. Този цикъл на Марс и Плутон започна през февруари и сега може да се каже, че е първата отсечка на това да прецените как изграждате взаимоотношенията. Ако сте били в нова връзка, ако сте започнали нова връзка, тази връзка удовлетворява ли, дори сексуално дали ви удовлетворява, двамата партньора как се съчетават, дали имате общ подход към проблемите, как се съчетавате дори в ежедневието като ритъм. Другото нещо, ако е примерно действаща любовна връзка, това може и да са взаимоотношения в работа, са взаимоотношения относно кариера.
Това ли е мястото, където вие се чувствате удовлетворени? Това ли е попрището, където вие се виждате и занапред? Така че тези дни, 9, 10, 11 и 12 юни, са много силни в това отношение. Вие да прецените дали с конкретен човек, дали в конкретно работно място, с конкретна кариера, и въобще необходимо ли е нещо да се поправи, ако нещо не ви харесва. Виждате, че този квадрат на Марс и Плутон, който ще правите тази преценка, дали някой упражнява волята си върху вас по начин, по който вие не искате да се упражнява, или пък, примерно, вие можете ли да наложите волята си на друг човек, идва в съчетание на това новолуние в сектора на ценностната ви система. Добре е да ги свързвате тези неща, как действа едната комбинация, заедно с стимула, който вие получавате от самото новолуние. Въобще на 8 и 9 ще имате необходимост да се наприказвате по този въпрос. 10 и 11 юни вниманието ви ще бъде към домашната среда. 10 и 11 са понеделник и вторник. Най-близката ви среда. Хората, с които живеете, ще имат необходимост от вашето внимание. Това в един преносен смисъл ще бъде и фокуса ви там, където вие се чувствате сигурни. Мястото, където вие намирате сигурност за себе си. И това чувство за сигурност ще бъде доста провокирано, специално на 11, когато Луната и Уран образуват един напрегнат аспект квадрат. Това ще бъде момент на изненада, може да бъде момент на провокация. По-силно ще го усетят тези от вас, които са родени след 15 май, но разбира се, този напрегнат аспект между Луната и Уран може да се усети от останалите като един импулс, дали било на изненада, дали примерно някой от вашето най-близко обкръжение би ви доставил информация, която просто няма да е регулярна, няма да е тази, която обикновено ви се поднася по начина, по който ви я очаквате. Близнаци и тези, които имат луна или асцендент в Близнаци. Новолунието на 6 юни за вас ще бъде с изключително голям стимул във връзка с партньорските взаимоотношения. Може също така да почувствате и много голям импулс за лична инициатива. Това може да бъде период, в който да постигнете някакво споразумение, да се постигне дори някакъв договор, нещо, което се оформя писмено. Това е много добре, ако примерно имате възможност да го оформите на 5, всичко, което е свързано с легализации, с работа с държавни институции. Също така на 5 юни може да имате добро развитие на теми, които са свързани с вашата кариера и с ваш социален статус. Примерно, ако предвиждате документи, които са свързани с ваш любим човек или ваш брачен партньор, като цяло дните 5, 6 и 7 ще са много стимулиращи за вас. На 6 в деня на самото новолуние имайте предвид, че новолунието ще има своето значение като тема, като ваши инициативи, като нещо, което основополагате поне за следващите 12 месеца. То ще има много силно влияние поне през следващите 2 седмици, чак до пълнолунието. Така че сега каквото инициирате, то ще бъде много важно за вас. Както споменах в въведението, новолунието прави напрегнат аспект с Сатурн, който до някъде ограничава. Как може да усетите това ограничение? Това ограничение, примерно, може да дойде по линия на много авторитетен човек около вас. Това може да бъде някоя родителска фигура. Ако пък очаквате някакво развитие по повод ваше израстване в кариерата, точно сега може да има за вас възможност, която обаче така ще я гледате като на нещо, с което ще трябва да направите компромис. Имайте предвид, че както и да се разиграят картите, вие сте в тази позиция да имате повече от една възможност. Така че ако една врата се затвори, друга врата ще се отвори. Дори точно в този момент, примерно единия ден може да разговаряте за едно, на следващия ден да се окаже, че положението се е променило.
Така че ако имате някаква възможност, която сте усетили, че не е точно вашата, да, сега има условия за много голям импулс и за много голямо развитие, но тази възможност може да не идва за вас в подходящото време. Може в следващите дни всъщност тази възможност да се измени. Или пък съответният човек да си промени мнението. Така че тук това новолуние ще има подобно усещане около него, като да, идва възможност, но тази възможност идва със своите ограничения, които обаче ще се окажат преодолими. Може да се сблъскате до голяма степен с ниско самочувствие, с някаква съмнение, което имате дали в човека, с когото говорите, или примерно ако кандидатствате някъде за работа, ще имате съмнения за тази позиция или точно за тая фирма. Тази информация може да дойде при вас дори още на следващия ден на 7, защото комуникацията на 7 ще е по-улеснена. Не забравяйте, че когато една врата се затваря, друга се отваря. И всичките възможности, които идват при близнаци сега през първите 2 седмици на юни, всъщност ще бъдат по няколко. Разчитайте на своята гъвкавост, на своята адаптивност. С това новолуние в вашия знак ситуацията може много бързо да се измени, да ви бъде предложен повече от един вариант, повече от една възможност. На 8 и на 9 може да ви се наложи да поработите малко, като на 9 вече ще ви е хрумнал някакъв вариант за излизане от ситуацията, за някаква нова възможност, която да бъде полезна за вас, в която да видите себе си удовлетворени. Нещо, което на вас ще ви харесва много повече, отколкото примерно някаква идея, която е възникнала около 6. На 9, 10 и 11 Марс и Плутон образуват аспект, който при вас може да активира примерно теми, свързани с договор, може да активира теми, които са свързани с далечно пътуване или примерно тема, която е свързана с семейството. Плутон често има отношение и към ресурсите, към общите ресурси. Това примерно може да бъде ситуация, ако примерно в февруари месец при вас е имало причина примерно да обмисляте договаряне, може това да е било свързано с уреждане на наследство или примерно да е било свързано с кандидатстване за кредит. Или пък, примерно, сте имали ситуация, в която да заведете дело. Може да сте в някакъв юридически процес. И сега ще бъде една първа отсечка да прецените всичко това при вас дали протича по начина, по който сте го планирали тогава или по който процес е започнал тогава. Може и в средата на февруари просто да сте имали план да поемете една такава инициатива. Имайте предвид, че от 9 юни за около 4-5 седмици Марс ще преминава през сектор от картата ви, който е свързан с тайните, който има отношение и към скритите врагове. Така че вие сега в следващите няколко седмици всъщност може да се натъквате на информации, които до момента са били скрити. Или примерно хора около вас, на които сте считали, че можете да разчитате, сега да си покажат така рукцата и да разберете, че на тях не може да се разчита. Това е и аспект между Марс и Плутон, както казах, който много ще се усеща в дните 9, 10, 11, 11 ще е пика и на 12 разбира се ще се усеща, в който тук е който надалее, кой кого, на кой докъде са му границите. И някой от вашето обкръжение ще се опита да ви изпита докъде стигат вашите граници. В тази връзка 10 и 11 юни са дни на много оживени комуникации. Тези дни, 10 и 11, са много интензивни на разговори. Много от тях ще се развият добре. Имайте предвид, че на 10, особено в ранните часове, чувствителността може да бъде много висока, да има много големи подозрения. Също така може да установите някакви грешки, да установите някакви слабости. Това може да бъде в документ, това може да го установите в някакъв разговор. Вие ще бъдете много открити и ще имате стремеж да се изясните, ще имате стремеж да намерите истината. Имайте предвид, че на 11 може да установите някакъв изненадващ факт, нещо, което ще ви доведе и до някакво прозрение.
Тъй като на 11 Луната е в напрегнат аспект към Уран, деня може да не протече точно по начина, по който го очаквате, така че бъдете готови да промените графика за деня си или да включите нови задачи. Рак и тези, които имат луна или асцендент в Рак. В дните 5, 6 и 7 юни ще бъде най-силно стимулиран сектор от вашата карта, който има отношение към подсъзнателното, тайното, но също това и сектора на ограниченията. Във вашия случай това е зодия Близнаци, а именно в зодия Близнаци, т.е. във вашия сектор на тайното и на подсъзнателното, се струпват доста планети. За периода, който коментирам, там се намират Слънцето, Венера, Юпитер и Меркурий. И особено на 5 юни може да имате ситуация, в която да искате да оформите нещо документално, да искате нещо да финализирате. Имайте предвид, че тъй като това е секторът на тайното, самите аспекти, които се образуват между Меркурий, Юпитер, Луната и Плутон, който е в вашия финансов сектор. Значи, примерно, това могат първо да са теми, които са свързани с семейството, теми, които са свързани с финанси, с наследство, може да са застраховки или, примерно, теми, които на 5 може да искате да финализирате, нещо, което е свързано с кредит, с някакъв общ ресурс, който имате с партньор. Това обаче до голяма степен ще стимулира вашите съмнения. Дори тези аспекти да не стимулират подписване на документи или оформяне на документи, това може да бъде период на обещание, на нещо, което се споразумявате устно, на нещо, което вие давате съгласие или на вас ви се дава съгласие. Също така, в тези първи 2 седмици на юни и в частност 5, 6 и 7 могат да бъдат дни или период, в който, примерно, вие да оформяте далечно пътуване. Може да оформяте вашия престой, който да бъде дългосрочен на друго място. Въпреки че този сектор е изключително стимулиран и в случая на 5 юни с хубави аспекти, това е сектор от картата, в който човек няма особено голямо влияние. Тук човек не може да упражнява волята си, така че внимателно с информация, която идва към вас, с обещание, което вие давате или на вас ви се дава, внимавайте точно какви думи или въобще как се формулира нещо, което ви е представено. На 6 в деня на новолунието на 6 юни отново говорим за стимулиране на този сектор, който е на тайното, подсъзнателното, това е сектор на ограниченията и интригите. Новолунието прави един напрегнат аспект към планетата на ограниченията Сатурн. То се случва, самото новолуние се случва в Близнаци. Близнаците винаги намират още един начин. Това е характерно за тази зодия. Така че тук каквито и ограничения, може да не сте в много изгодна позиция и Сатурн допълнително да ограничи, примерно, информацията към вас, защото той се намира в сектор от картата, който има отношение към далечните пътувания. Ако уреждате пътуване, точно в този момент може да се окаже, че даден график е променен или, примерно, ако работите с някоя институция, документите ви не са дошли на време и вие не можете да заминете. Характерното за знака от Близнаци е, че те винаги намират още някакъв начин да се справят с ситуацията, така че тук очаквайте, ако примерно една врата ви се затвори, друга врата да се отвори. Тук просто ще има около това новолуние и някакъв друг вариант за решаване на дадената задача, но разбира се, вие трябва да се съобразите с това ограничение, което се поставя. Най-малкото взимате го предвид и вече при неговото наличие, при знанието с каква ситуация трябва да се съобразите, вече ще намерите и друго решение. Но трябва да се съобразите с съответното ограничение или съответната ситуация. Друга тема, която по същия начин се свързва с тези два сектора между новолунието и Сатурн, може да бъде с обучение, което искате да проведете. Може да се окаже, че нещо във връзка с това обучение не е наред. Има някакво ограничение, което вие в случая няма как да преодолеете. Или пък друга тема, това ограничение, което Сатурн налага да се съобразите, може да бъде някакъв договор, някакво юридическо уреждане на нещата. Може да разберете в дните около 6 юни, че примерно има някаква законова уредба, с която трябва да се съобразите. Примерно такова ограничение.
Периодът е на нарастваща луна, така че 2 седмици поне след самото новолуние на 6 юни може да отделите времето за изграждане, може да изградите нова тактика, вече може да изградите нов поглед, ако в дните около 6 юни сте разбрали някакви факти, които до момента не са ви били известни. Сега в следващите 2 седмици може, докато луната е растяща, вие да си изготвите нов план, нови варианти за решение. Близнаците винаги са силни в еквилибристиката с фактите, така че използвайте силата на това новолуние по този начин. Даже още на 7 юни може да преформулирате своята цел, да си формулирате нова цел, дори това да бъде някаква професионална цел. Това може за вас да бъде въобще нов, да ви даде нов хоризонт и нов вариант за решение на задачата. Въобще влиянието на самото новолуние ще се усеща много силно в дните 5, 6 и 7. На 8 и на 9 юни, това са събота и неделя, луната е в вашата зодия Рак. Тези дни ще се чувствате повече в свои води. Ще имате по-високо самочувствие, ще имате усещането, че имате повече решения, които можете да вземете. Дори да решите да предприемете някаква лична инициатива, 8 е добър ден. На 9 Марс влиза в вашия социален сектор. Това е сектора на приятелствата, но също така е сектора на големите групи хора. С Марс минаваш през този сектор през следващите 3-4 седмици. Ще бъдете много стимулирани да изграждате нови контакти. Ако, примерно, професионалната ви сфера е свързана с работа с големи групи хора, сега, примерно, ще е времето да организирате семинари, събития, въобще ще се чувствате в свои води. Това, разбира се, в един по-личен план ще може да ви стимулира някои приятелски връзки да минат на едно друго ниво и такава стимулация ще имате още веднага с влизането на Марс в приятелския ви сектор. В дните 9, 10 и 11, особено на 10 и 11, може да установите, че човек от вашия социален кръг, от вашия приятелски кръг е пообъркал приятелството и любовта. Може да има към вас точно в този период да прояви към вас интимни намерения. Или, примерно, да прояви някаква тема, да излезе някаква тема за обсъждане, която да е свързана с финансови средства. В тези дни 9, 10, 11 и 12 с по-голяма сила ще бъде усещането на 10 и на 11. Марс и Плутон правят напрегнат аспект квадрат. Тук ще имате усещането, че нещо се е объркало. Не, че на вас няма да ви харесва, но с този човек е особено така, ако се обърнете няколко месеца назад. През февруари може да сте си начертали едни нови взаимоотношения. Те може да са и професионални, може и да са любовни. И сега изведнъж ще изплува на дневен ред да се обсъди докъде са стигнали тези взаимоотношения и дали те, примерно, тръгнали от интимни, продължават да са такива, или, примерно, тръгнали от финансови, дали продължават да са такива, или, примерно, имате ново запознанство и в момента човека от другата страна, или пък, разбира се, и вие към него, това не е лишено от инициатива, разбира се, от ваша страна, сте решили да преосмислите това познанство, тази връзка. Аспектът е напрегнат между Марс и Плутон и това е по-скоро една проява на надмощие и на проява на волята на единия на другия. Така че независимо от коя страна се проявява тази инициатива, на другата страна ще й се стори някакси ненавременна и неподходяща. Но пък този напрегнат аспект квадрат между Марс и Плутон, той ще ви помогне да си дадете сметка дали тези взаимоотношения имат нужда от корекции, дали трябва да продължават по този начин. Съответно, на 10 и 11 ще си задавате доста въпроси относно това как се отнася човек с вас, вие какво място вземате в живота на другия човек, въобще теми свързани с етиката, с морала, с личното ви оценяване. На 10 наяве могат да излязат доста тайни, които по един друг начин ще потвърдят вашата интуиция,
неща, които до момента не са ви били известни. Изненадите ще дойдат на 11. На 11 Луната е в квадрат, това е напрегнат аспект към планетата на изненадите Уран, така че на 11 се подгответе да се изненадвате и да си зададете въпроса: аз как трябва да се държа с околните при проява на едно подобно поведение. Въобще темите за тайното, за това, което вие сега разбирате, ще бъдат изключително стимулирани от самото новолуние във вашия сектор на тайните, така че следващите 2 седмици при вас ще идва доста информация, която дали е закъсняла или дали до момента не сте я знаели, сега е времето да я разберете, тя вече неизбежно ще дойде при вас. Лъв и тези, които имат луна или асцендент в Лъв. В дните 5, 6 и 7 юни изключително голям фокус ще бъде вашият сектор на социализацията и на приятелствата. Това са и големите групи хора. Това е така, защото в Зодия Близнаци, именно това е вашия сектор на социализацията и на приятелствата, са се събрали няколко планети и там на 6 юни ще има новолуние, което означава много голям стимул на този сектор на приятелствата и социализацията, поне за следващите 2 седмици. Това е период за изграждане на нови познанства. Това е период, ако примерно имате инициатива, която е свързана с големите групи хора, ако организирате примерно семинари или въобще някакви активности, които са свързани с хората, нещо, което е свързано с обществото, това ще бъдат дни на много голям фокус. На 5 юни може да осъществите много важен контакт. Това може да бъде и познанство. Това познанство дори може да има за цел някаква финансова изгода или примерно уреждане на някакъв финансов въпрос. Или примерно на 5 юни, ако имате тема, която е открита с някаква финансова институция или примерно уреждате някакъв финансов въпрос, примерно получавате си документите, постигате тази договореност. На 6 юни самото новолуние, което е в сектора на социализацията и на приятелствата, както споменах преди малко, е най-голямия стимул за периода и това ще влияе поне за следващите 2 седмици след 6 юни. Така че тази възможност, която при вас идва, дали като нови контакти, дали може да дойде като нова професионална изява, която вие, ако имате свързана, може дори да е изява в социална мрежа или примерно имате работата ви да работите с големи групи хора. Сега ще получите особено голяма видимост. Както казах, новолунието има значение не само в деня на новолунието, но и в дните около него. Какво е специфичното обаче около това новолуние? То прави един напрегнат аспект към планетата на ограниченията Сатурн. Тук може да има някакъв конфликт на интереси. Примерно създавате нови контакти, обаче тези нови контакти могат да решат, че целта на създаването на този нов контакт е примерно сексуална връзка. Или примерно създаването на този нов контакт може да е изграждането на някакви финансови обвързаности или някакво финансово партньорство. А целта, тяхната или вашата, да не е точно такава и може да има едно криво разбиране за установяването на тези контакти. Както и примерно вашата социална или приятелска среда може да прекрачи границата и по някаква чувствителна тема за вас, така да ви понастъпат по мазолчето. Така че може да намерите нещо наредно в изграждането на взаимоотношенията по този начин или използване на контакта по този начин. Просто може да ви се стори, че някой установява връзка и използва това познанство по начин, по който не се предполага, че не трябва да го използва. Но тъй като самото новолуние в Близнаци има изключително голям акцент върху качествата на Зодия Близнаци, тук ще има повече от един полезен ход. Дори, примерно, някой да е прекрачил границата, вие ще намерите начин, ще намерите правилния подход, да намерите друг начин на общуване с този човек или с тази група хора, защото може да се касае и за група хора. Въобще тук ще има варианти. Ако една врата се затвори, както казах в началото, просто ще се отвори друга врата. Тук има варианти. При акцента на Зодия Близнаци има варианти. На 8 и на 9, което е събота и неделя, ще имате желание да направите крачка назад, ще имате желание да се отдръпнете, дали от суматохата, дали от хората и малко да си наредите мислите в главата, което ще ви се отдаде само на 8, вече на 9 ще е по-активен ден.
На 9 юни Марс влиза в вашия сектор на кариерата, където ще остане до 20 юли. Това ще бъдат седмици, в които може да очаквате особена активност оттам, може да очаквате активност от вашия шеф също така. И от 9 Марс, влизайки първите дни в сектора на кариерата, на вашия социален статус и на вашите цели и амбиции, ще направи един напрегнат аспект към Плутон. Това могат да бъдат дни 9, 10, 11 и 12 в по-малка степен, но фокусът е върху 10 и 11. Има няколко варианта как може да усетите тази активност в напрегнатия аспект между Марс и Плутон. Това като цяло е един аспект на надделяване, на борба. Това е борба за власт, борба кой да надделее в дадена ситуация. Този аспект между Марс и Плутон, началото на този цикъл е започнал в средата на месец февруари. Тогава може да сте установили, да сте започнали нови взаимоотношения или примерно тези, които имат настоящи взаимоотношения, независимо дали това е любовна връзка, брачен партньор или примерно това са взаимоотношения по работа. Тогава е имало едно преосмислене на това кой какви позиции трябва да има в връзката. И сега с този квадрат между Марс и Плутон може да усетите дали активност от вашия партньор, дали активност от примерно човек, с който сте в служебни взаимоотношения, да тества границите ви. И може да бъде момент на осмисляне на това кой до къде трябва да допуска другия. Ако са, примерно, любовни взаимоотношения, на къде върви тази връзка? Въобще искате ли? Тя дава ли ви необходимия статус в обществото? Ако са, примерно, работни взаимоотношения, ако е някакво съдружие, това може да са дни, особено 10-11, в които, примерно, вие да прецените дали с този човек нататъка може да се работи, дали ви се синхронизират целите. Това не е казано, че трябва с някой да си разваляте взаимоотношенията, съвсем не. Просто са дни на преосмислене на кой докъде са му границите, кой колко допуска влияние върху себе си. Имате ли взаимни цели напред? Това е начинът, по който този аспект между Марс и Плутон може да се усети. На 11 за вас може да е ден за изненада. Луната е в напрегнат аспект към планетата на изненадите Уран. Така че този ден си го оставете с отворен финал. Не планирайте нещо конкретно, защото обикновено с такъв аспект сценария за деня се променя. Дева и тези, които имате луна или асцендент в Дева. Месец юни започва с много голям акцент в вашия сектор на кариерата и на социалния статус, на вашите амбиции, на вашите бъдещи цели. Това е така, защото Зодия Близнаци, който във вашия случай се явява сектора на кариерата и на социалното положение и на престижа, са се събрали Слънцето, Венера, Меркурий и Юпитер и там ще бъде и новолунието на 6 юни, но на 5 юни, още на 5 юни ще има една добра възможност, която вие може така да се каже да затворите като подписване, като финализиране, като набавяне на информация, която може до момента да ви е липсвала. Това може да сте се опитвали да го набавяте като информация или като договаряне в изминалите 2 седмици. И примерно на 5 юни може да се окаже, че сте зарити с информация, че точно това, което ви е било необходимо да знаете, вече го разбирате. Така че 5 е много добър ден да затваряте теми, които са от изминалите 2 седмици, даже от по-дълго време насам. Много хубави аспекти за финализиране или примерно за разговори, които ви финализират вашето впечатление, нещо, което ще ви даде увереност, нещо, което ще ви потвърди вашето впечатление за това как стоят нещата. Новолунието на 6 юни ще бъде именно в същия този сектор на кариерата, на престижа, на социалния статус. Това новолуние ще даде нови възможности пред вас. Може да е нова идея, може да е нова позиция, може и да е нов шеф, разбира се. Може да е нова ситуация въобще в работата като перспектива за вас. Това за някои от вас, тъй като говорим тук за социално положение, може да означава примерно стъпване в брак, а по такъв начин да се промени социалния ви статус.
Това новолуние на 6 може да доведе, примерно, ако сте в съдружие, нали, ако имате собствен бизнес, да имате нова идея около това съдружие. И тук идва една уловка с това новолуние, защото точно ако говорим за съдружие или за партньорства, вашия партньор или съдружник по работа, това може да бъде и любим човек, може да бъде брачен партньор, ще се окаже, че той не си е представил нещата точно по този начин, каквато е примерно вашата идея, ако става примерно въпрос за общ бизнес. И тази ваша нова идея може веднага да не се възприеме от него. Този напрегнат аспект, който е между вашите сектори на кариерата и на партньорствата, може да бъде и в смисъл вашия съдружник или примерно вашия партньор, вашия спътник в живота или брачен партньор, да вижда, да речем, едно ваше бъдещо развитие в кариера или един ваш нов професионален статус като някакъв негатив за себе си. Друг начин, по който може да се усети това, ако примерно кандидатствате за една позиция, за вас идва една нова възможност, но вие в този момент разбирате коя е вашата конкуренция. Тази конкуренция как се държи спрямо вас. Ще разберете, че тези хора, които са дали ваши конкуренти, дали ваши опоненти, по един или друг начин не са били през цялото време добронамерени към вас, така че хората сега ще започнат да се разкриват, но както и да е, това новолуние ще ви даде нови възможности и тази възможност ще бъде повече от една. Имайте предвид, че това новолуние ще приложи всичките умения, които са качествата на близнаци. И когато ти се затвори една врата, ще намериш друга врата. Просто това ще бъде проява на една гъвкавост, ще бъде проява на изобретателност, на адаптивност. Това новолуние ще предложи повече от един начин, ако примерно вие се чувствате ограничени в дадена ситуация от една възможност, вие да намерите възможност тази ситуация всъщност да се реализира и тя да се реализира по начина, по който вие искате. На 7 юни има добри условия да работите с институции, така да свършите работа, която ви е според плана за деня. Ако примерно планувате далечно пътуване или примерно планувате нещо свързано с вашата професионална квалификация или записване на някакъв курс за обучение, ето тогава на 7 юни може да намерите нещо подходящо за вас. Само не се опитвайте да се самонапъвате, че нещо ви харесва. Тук има едно смигване от Нептун. Той обича да украсява нещата. Изберете решение, което е практично и което ще ви върши работа. На 8 денят е подходящ за социализация, за приятелства, за забавления, което е хубаво, защото е събота, все пак е ден за почивка. В дните 9, 10 и 11, в по-малка степен на 12 юни, като пикът тук за това, което ще каже 10 и 11, започва да се образува един аспект между Марс и Плутон. Той общо взето е въпрос на, примерно, на преценяване на кой докъде са му границите, кой наделява в едни взаимоотношения и този напрегнат аспект може да ви постави примерно в вашата работна среда, да започнете да изпитвате примерно това друг дали ви влиза във вашите граници, дали примерно вие прекрачвате някакви граници. Това е свързано с един цикъл между Марс и Плутон, който е започнал да определя едни нови взаимоотношения, един нов ред, който дали във вашата рутина и ежедневие, които имате в взаимоотношенията си с хората, с които живеете, или примерно в работната среда, хората, с които работите. В средата на месец февруари започна този нов цикъл между Марс и Плутон и в този смисъл, именно по теми на работа, рутина и ежедневие, този аспект, този съвпад тогава между Марс и Плутон е поставил едни нови правила. И сега тези правила, които се изграждат от няколко месеца, те ще бъдат поставени на първото си изпитание. На 10 и 11 дори може да имате някакво усещане за заговор срещу себе си, може да бъдете по-подозрителни. В тези дни, 10 и 11, вашият сектор на подсъзнателното, на скритото, на интригите е активен и е препоръчително в тези дни, 10 и 11, да направите крачка назад, да наблюдавате повече, отколкото да бъдете иницииращата и активната страна. Везни и тези, които имат луна или асцендент във Везни. Зодия Близнаци е най-активният сектор от вашата карта, защото там са се събрали Слънцето, Венера е ваша управителка, Меркурий и Юпитер и на 5 юни се включва и Луната.
И всичките тези планети в този знак ще повдигнат теми, които са свързани с договаряне, с допълнително обучение. Това може да е избор на висше образование, може да е избор на допълнителна професионална квалификация, може да искате да изкарате някакви курсове. Това може да бъде акцент, свързан с далечно пътуване, с сключване на договор. Особено пети може в това отношение да бъде много силен ден, ако е свързан с формализиране, ако е свързан с самия акт на подписването. Но това може да бъде и просто стискане на ръце. Това може да бъде също така ден на някакво оповестяване, защото това е и много голям стимул, фокус относно комуникациите. Това е вашата комуникационна ос. Тук може да решите, примерно, да създадете някакъв канал, с който да имате своя аудитория. Това може да бъде социална мрежа, това може да бъде, примерно, искате да направите интернет сайт. Дори самата идея сега да възникне тази идея, дори тя да не се материализира по-настоящем, но сега тази идея, тази възможност може да я видите. Всичко, което води до дори много далечна перспектива на изпълнение на вашите планове, нещо, което ще бъде полезно за вашето бъдеще. Дали това бъдеще може да бъде свързано с обучение или може да бъде свързано с много договор, който ви дава нова възможност относно практикувана професия, или примерно сте решили да направите свой комуникационен канал. Всичко това, въобще като перспектива, вие ще го изработвате в следващите 2 седмици, защото именно в този сектор е и новолунието на 6 юни. Но специално за пети, ако имате нещо да приключвате, което от дълго време сте го договаряли, дори може на пети самата договорка да протече. Това да е деня, в който се договаряте. Перспективите ще бъдат далечни, ще бъдат също така даващи ви много големи възможности. На 6 юни е новолунието, пак в този сектор, който има отношение към образованието, към далечните пътувания. Може да бъде също така и решение за имиграция. Това новолуние ще стимулира тези теми, ще стимулира теми, които да са свързани с юридически уредени дела. В преносен смисъл, стимулацията, акцента на това новолуние в този сектор може да ви даде нова гледна точка, нова перспектива. Ако искате, така може да го кажа, и нов светоглед. Въобще акцента на този сектор е много важен, дори от гледна точка на това как виждате въобще някаква нова възможност, която се появява пред вас, независимо дали е сега или ще бъде като акцент през следващите 2 седмици. На 6 самото новолуние прави един напрегнат аспект към Сатурн. Той идва от сектора на вашата работа и рутина. Тук може да видите едно ограничение. Примерно, искате да учите нещо, обаче работата, работния ви график не ви позволява да го съчетаете с работата си. Или, примерно, искате да пътувате, но пак по някаква причина, може да е заради работа, да не може да осъществите това пътуване. Но тук идваме до качествата на зодия Близнаци, където се случва това новолуние. Вие след като видите това препятствие, на което сте се натъкнали, вие ще намерите нов начин да осъществите плана си. Вие няма да спирате да търсите варианти за осъществяването му. Ако битовизми са истинската пречка за това, примерно, да не можете да започнете някакво обучение или, примерно, в момента в работата си имате някакви задължения, които не могат точно сега да бъдат прекъснати, за да поемете нова отговорност с нов договор, вие ще разберете, че има начин, вие ще го намерите този начин и ще търсите вариант, докато тази нова възможност я осъществите. И още на 7 юни може да дойде предложение, това да бъде предложение дали от ваш партньор, може да видите подкрепа, която идва от вашия любим човек, от него да дойде някаква идея, или може да дойде някакво предложение от посредник и вие да осъзнаете, че има още някаква възможност, още нещо, което може да се направи, за да осъществите някакъв план. Дали ще е за пътуване, дали ще е за обучение, дали за подписване на договор, но ще дойде примерно една такава идея, още примерно на 7, но ще имате и поводи и през следващите седмици вие да търсите варианти за осъществяването на вашите далечни планове. Тук става въпрос на нещо, което ви дава далечна перспектива. На 8 юни няма особено големи предизвикателства. Това е ден за рутина, това е ден да си свършите задачите, такива каквито сте ги планували.
На 9, 10, 11 и 12 се образува един напрегнат аспект между Марс и Плутон. Това е аспект, който е свързан с надделяване, с упражняване на воля на другия или примерно в едни взаимоотношения, независимо дали са любовни или партньорски или работни. Това ще бъде едно усещане за това кой на къде му са границите. През февруари този цикъл между Марс и Плутон, който започна, той е започнал, дал си началото от вашия сектор на любовта, децата и творческите занимания. Така че вие може да го усетите, примерно, ако става въпрос за любовна връзка, примерно сега да е първи момент, в който да прецените дали с вашия партньор, дали сексуално сте удовлетворени един от друг или дали вие специално сте удовлетворени сексуално, защото Марс влиза в Телец и оттам ще направи този напрегнат аспект към Плутон. Телец е сектор, който има отношение към секса, към плодовитостта и към вашите финанси. И примерно в тази любовна връзка сега може да прецените дори чисто финансово как седите с партньора си, дали имате забележки и по тази тема. Това е момента 9, 10 и 11 в по-малка степен на 12, но 10 и 11 е пика, в който вие ще се оглеждате примерно в тази връзка дали има нещо за коригиране. Ако примерно се касае за някаква ваша инициатива, ако сте творческа личност, ако се занимавате с някакви изкуства, това може да бъде примерно преценка, ако движите някакъв проект. Това може да е и услуга, която предоставяте, да не е точно продукт, който произвеждате, дали чисто финансово даден проект ви се оправдава. Клиента докъде се е ангажирал, заслужава ли си и как да се работи с този клиент или по този продукт или по тази услуга нататъка. Това също примерно може да касае този напрегнат аспект между Марс и Плутон в дните 9, 10, 11 и 12. Може до голяма степен да речем да даде информация относно вашето дете. Примерно може да стане дума за финансиране на някаква негова дейност. Може точно сега да установите, че има някакво плащане, което е пропуснато или сега нещо трябва да се доплати. Така че, както виждате, това ще е една първа отсечка от времето от февруари насам, да прецените вие как стоите в едни взаимоотношения и как да развивате връзката си нататъка. Ако гледаме само от гледната точка на това, че Марс влиза във вашият финансов сектор, това може да е една първа отсечка на преценка относно, примерно, някаква ваша инвестиция, която сте решили да направите през февруари или от февруари насам, ако сте правили нещо, в което сте инвестирали пари сега, да установите или да прецените доколко това ви се изплаща. Нататък, заслужава ли се да продължавате да финансирате някакъв проект или услуга? В допълнение на това, 10 и 11 юни, вашият сектор на приятелствата, на социализацията е много активен. Това са и дни, в които може да търсите съмишленици за своите проекти. И също така, вашият приятелски или социализиращ сектор, това може да бъде и някаква група, която споделяте по интереси. Всичко това от тази група или от тези приятели също да дойдат много добри идеи, които да бъдат свързани с тези ваши инициативи, събудени от самото новолуние. Примерно може да имате идея за дали ще бъде за интернет сайт или може да имате идея за някаква социална мрежа и примерно тази ценна информация, която за вас така ще ви побутне напред и ще развие вашите идеи, може да дойде именно от вашият приятелски кръг. Или пък в някаква група, това може да е социална група, да намерите, да речем, човек, който да се грижи за вашият комуникационен канал. Скорпион и тези, които имат луна или асцендент в Скорпион. С много голям приоритет през следващите поне 2 седмици ще бъде секторът на финансите ви и също така този същият сектор има отношение към плодовитостта и към сексуалността. Това в вашия случай е зодия Близнаци. Там са се събрали няколко планети. 5 юни е много подходящ ден, ако примерно имате да оформяте някакви документи. И тъй като това е сектор, който има отношение към вашите финанси, ако примерно в изминалите седмици сте оформили сделка, ако сте водили преговори,
Ето сега на 5 Луната ще даде едно рамо и ще можете да финализирате някоя сделка, която движите. Това, разбира се, може да са теми свързани с застраховки, може да са теми свързани с наследства. 5 юни е много добър ден вие да финализирате една такава тема. На 6 юни е самото новолуние в същия този сектор на финансите и на сексуалността. Там, където има новолуние, има инициативи и през следващите 2 седмици тези идеи, които могат да се движат около вашите финанси или примерно ако тема на деня ви е забременяване, плодовитост, и всякакви други чувствителни и много лични теми за вас, които могат по някакъв начин точно сега да бъдат на фокус. На 6 това новолуние в Близнаци ще ги стимулира изключително много. И тук трябва да кажем, че новолунието на 6 юни ще получи един напрегнат аспект от Сатурн. Това може да го видите като препятствие, да има някакви ограничения, с които трябва да се съобразите. Дали, примерно, те ще бъдат по повод тема свързана с финанси или, примерно, това препятствие или ограничение ще бъде, примерно, тема за дете, ваше желание за дете или друга тема, която вие, примерно, не споделяте, не обсъждате, нещо, което може да държите като тайна, като нещо много интимно за себе си. Точно сега може това да се стимулира по някакъв начин и вие да видите препятствия около себе си. Тези обаче толкова много планети, които преминават през Близнаци, а и самото новолуние, те ще бъдат един голям стимул за това вие да намерите някакъв друг начин, по който може да ви се случат плановете. Не само в дните около 6 юни, когато е самото новолуние, но и в продължение на следващите поне 2 седмици, вие ще опитвате да реализирате плановете си. Това ограничение, което Сатурн може да наложи на самото новолуние във вашия сектор, дали от към гледна точка на финанси или от към гледна точка на интимност, ако е интимност, някаква несподелена любов или примерно вашия партньор да не вижда вашата гледна точка относно желанието ви за деца или пък ако става въпрос за финансиране точно в този период да обсъждате тема, която е свързана с финанси, но примерно тук може да засегнете интересите, да речем, на своите роднини или на хората, с които обсъждате това разделяне на споделените средства, защото точно този сектор има отношение към споделените средства и това може да бъде една много чувствителна тема и за вашия партньор. Но факта, че има толкова много планети в Близнаци, вече и Юпитер е там, вие няма да спрете да търсите разрешение на тази задача, която е излезнала на дневен ред и ще я намерите, защото няма по-изобретателен и гъвкав персонаж от зодия Близнаци. Всички тези планети, които са се струпали там, всъщност те ще реализират качествата на тази зодия през следващите 2 седмици и самото новолуние ще ги имплементира тези качества на Близнаците на практика, които всъщност може да са много полезни в случая. Търсене на още варианти, проявяване на гъвкавост или дори гледане на проблема по един малко по-ведър начин, а не толкова сериозно. 7 юни е добър ден, в който може да реализирате задачи, които са свързани с вашата работа, с вашето ежедневие. Ако нещо чисто в битъв план сте си планирали да направите, това е деня 7 юни, в който може да го реализирате. В връзка с работата ви, това ще бъде ден, в който може да се реализирате задачите в работата. Ако примерно очаквате някакъв нов проект, нова задача в работата, именно сега тя да дойде при вас. На 8 юни е добре, дори от гледна точка на информацията, която ще е дошла през изминалите дни, да си поставите да видите далечната перспектива в вашите задачи. Да видите далечната перспектива като изпълнение на това, което имате да правите. Това също така е и ден, в който да проявите малко стоицизъм. Венера и Сатурн са в един напрегнат аспект квадрат. Това е и ден, в който партньора няма да бъде особено съпричастен към вашите идеи или към вашите задачи, така че е ден за проявяване на практичност. Марс влиза на 9 юни в вашия сектор на партньорствата, в случая това е знакът Телец.
И в дните 9, 10, 11 в по-малка степен на 12, като пик на 10 и 11 ще е по-големия фокус. Марс и Плутон ще бъдат в напрегнат аспект квадрат. Това е аспект, в който вие ще го усетите в партньорствата и в средата, в която живеете, в сферата на най-близките си хора, с хората, с които живеете. В по-голяма степен може по-чувствителни да са тези от вас, които са родени през октомври в първите дни на зодия Скорпион, или ако примерно в първите 2-3 градуса на Скорпион имате луна или асцендент. Марс и Плутон, които сега ще направят този напрегнат аспект, започнаха своя нов цикъл през февруари, именно от сектора на дома и на най-близкото обкръжение. И примерно, ако тогава сте започнали някакво съвместно съжителство, ако примерно тогава дори с човек, с който живеете, сте си казали, че нещо трябва да се промени в къщи, дали рутината в къщи трябва да се промени или трябва да промените мястото, където живеете, трябва да се пренесете нещо от тези злободневни теми. Сега в дните 9, 10 и 11, особено на 9 срещу 10, ще бъдете особено чувствителни на тази тема, но това ще бъде един период, в който да си прецените доколко това съвместно съжителство, ако става въпрос за съжителство, вас ви удовлетворява, дали ритъмът общия ви е еднакъв. Марс има отношение и към сексуалността, така че ако примерно сте имали любовна връзка, сексуална връзка и от февруари насам сте решили да живеете заедно, сега ще прецените дали въобще тази идея е била добра, дали си пасвате добре и колко вие лично сте удовлетворени от това ново съжителство. Разбира се, може да става въпроси чисто за преместване или примерно за идея, която имате относно инвестиция във ваш общ дом. И примерно сега в тези дни 9, 10, 11 и 12 темата да е докъде стигнахте с тази инвестиция, какво се случва с нея, каква е тази перспектива пред вас, която идва като един междинен анализ. Този аспект сега между Марс и Плутон е първата отсечка, в която да прецените всички тези планове или идеи, които сте имали дали за съвместно съжителство, дали за инвестиция в имот или просто за една преценка, примерно колко сексуално сте удовлетворени един от друг. Сега ще дойдат като един анализ на първата отсечка на първия квадрат. Следващата отсечка ще бъде през ноември. Като цяло, самият аспект, който образуват Марс и Плутон, това е възможност за това кой на кого влияе. Кой на кого постави ограничения. Въобще, кой е по-доминиращия в една връзка. Наред с тези теми, които Марс и Плутон ще поставят, в дните 10 и 11 ще бъде и фокус, примерно, ако имате някакви професионални цели, които са свързани с премии. Ако са свързани тези ваши професионални цели с някаква допълнителна стимулация на пасивни доходи, които бихте могли да изкарате от някъде. На 11 юни Луната прави напрегнат аспект към планетата на изненадите Уран. Става въпрос за партньорският ви сектор, там се намира Уран в момента. Така че на 11 вашия партньор може да е малко непредвидим или примерно ако работите с клиенти, ако сте имали впечатлението, че вече сте оформили някаква сделка, да се окаже, че тази сделка се е отменила, променила или клиента ви има някакво ново виждане по въпроса. Така че 11 юни го оставете с отворен финал, да може да се адаптирате към един променящ се ден. Стрелец и тези, които имат луна или асцендент в Стрелец. Вашият партньорски сектор ще е този, от който може да очаквате най-големи акцент, най-силните новини, поне за следващите 2 седмици. Това е така, защото там са се събрали няколко планети, а на 6 юни в този партньорски сектор ще има новолуние. Това е много голям импулс, много голяма инициатива може да има там. На 5 юни обаче, на 5 юни Луната влиза в знакът Близнаци, където са се събрали всъщност тези толкова планети и където ще бъде и новолунието.
И веднага ще повдигне тема, която може да е свързана с договаряне, може да е свързана дори с подписване, с уреждане на документи, които са по някакво споразумение. Или примерно това може да бъде тема, която се урежда на 5 юни, свързана с вашия дом, с мястото, където живеете. Ако примерно искате да направите инвестиции или ако вече сте правили такова проучване, сега ще бъде момента, в който вие вече приключвате тези задачи, финализирате ги, оформяте ги документално и ги оставяте зад вас. 5 юни е много подходящ дали за преговори, дали за установяване на контакти. Това може да бъде ден, в който дори примерно ако имате някаква ваша лична изява, вашите дори конкуренти или опоненти, или примерно хора, с които говорите или преговаряте, да ги убедите, да ги привлечете на своя страна. Денят ще бъде много силен в този смисъл. На 6 юни, когато е самото новолуние, то в допълнителна степен ще акцентира сектора на партньорствата. Това новолуние с този толкова силен акцент, който ще бъде всъщност в знака Близнаци. Близнаци е вашия сектор на партньорствата. Тук може да се инициира не само, примерно, ако тези от вас, които не са семейни, сега, примерно, да поемат инициатива и да станат семейни, но тази инициатива, която може да има, това новолуние може да е във връзка с съдружие, може въобще да е във връзка с търсене на контакт. Може на 6 юни и въобще в дните 5, 6 и 7 юни, защото не се съсредоточавайте само на деня 6, а около самото новолуние също дните могат да носят посланието на новолунието. Примерно, посредник, да изиграе много важна роля. Някой да ви даде контакт, да ви свърже с хора, които могат да ви бъдат много полезни. Сега, самото новолуние на 6 прави един напрегнат аспект към Сатурн във вашия сектор на дома и на най-близкото обкръжение. Как примерно може да се усети това? Ако около 6 юни въобще стимулирани по темите на това новолуние, вие представите своя избраник на своето семейство, това може да не ги така кара да скачат от радост. Или пък примерно, да, желаете да се обвържете, имате такава идея, обаче примерно нямате къде да живеете. Въобще ще има някакво препятствие за преодоляване, което може да е свързано или с мястото, където живеете, или с хората, които живеете. Примерно това може да бъде мнение на възрастен човек в семейството, което по някакъв начин да ви постави някакви ограничения. Това, което е специфичното обаче за това новолуние, което е на 6 юни и въобще то ще се усеща, както казах, и в дните около него, то има много далечна перспектива за вас. То се случва в знака, където вече е Юпитер. Юпитер вече е в Близнаци. Той ще диктува темите, които са именно във вашия партньорски сектор за една година напред. Така че сега това, което изграждате, стимулирани от новолунието в сектора на вашите партньорства, то ще бъде с една далечна перспектива за вас. И другото, което е много важно, това новолуние в Близнаци, да, то е ограничаващо по някакъв начин от Сатурн, ще има пречки, които да се преодоляват, но тук ще се използват качествата на зодия Близнаци. Ще се търсят повече начини за разрешение. Може единия ден, примерно, да не ви изглежда толкова лесно приложим даден план, но в следващите дни вие ще изработвате план, с който може да го приложите. Ще използвате възможностите, примерно да се споразумеете с някой, да убедите другата страна в своята правота. Въобще това, че има някаква пречка, това няма да се окаже фатално. Вие ще търсите разрешение и в следващите 2 седмици всъщност вие ще посветите това изграждане, защото новолунието ще се усеща поне 2 седмици. Изграждане на това партньорство, търсене на начини то да се осъществи. Много е силно новолунието в вашия партньорски сектор и въобще може да бъде силен фактор и посредниците могат да бъдат силен фактор в този период. Те да бъдат силната свръзка, те примерно да осъществят, да ви представят пред други хора, те да осъществят контакти, които да бъдат полезни за вас. Така че то идва и със своите
възможности, нищо, че може отначало, примерно, да ударите на камък и след това да започнете да търсите нови начини за осъществяване на плановете си в партньорския сектор. В бизнеса това може да бъде изграждане на ново сътрудничество, привличане, примерно, на съдружник към вашата работа, ако, примерно, бизнеса ви изисква такова съдружие. Така че вие ще търсите варианти за реализация на тези планове. На 7 юни деня е много сполучлив, примерно, ако имате да съобщавате нещо на децата си. Ако, примерно, имате да съобщавате нещо на любимия си човек. Добър е 7 юни също така за предприемачески дейности. 8 юни, което е събота, ще отделите някакво внимание, примерно на сметки, които трябва да се плащат, на калкулации, които трябва да правите или да разпределяте някакви общи финанси. Това ще бъде 8 и ден, примерно подходящ, ако с ваш партньор, независимо дали съдружник по работа или вашият любим човек, с който живеете, обсъждате, примерно, теми, които са на финансова тема. Ако имате нещо да се харчи, да се инвестира, да се купува, това ще бъдат темите около нещата, които биха могли да се въртят. На 9, 10 и 12 юни ще се усети изключително много влизането на Марс в вашия сектор на работата и ще се усети силно, защото Марс, който е волята и дейността като цяло, той това въплъщава, прави един напрегнат аспект към Плутон. От гледна точка на това, че Марс и Плутон въобще в комбинация имат отношение към това как човек налага волята си и докъде позволява един или друг да му се налагат и къде позволява да се постави чертата. Този аспект между Марс и Плутон се образува в сектори, които имат отношение към вашата работа, рутина, ежедневие и комуникациите. Тоест, в чисто битов план, ако примерно има нещо, което в начина на живот с хората, с които живеете, ви дразни, ако има някакви навици, които ви дразнят, ако има нещо, което примерно, като се върнете назад, поне от февруари насам, защото Марс и Плутон започнаха своя нов цикъл през февруари, ако тогава сте имали за цел да промените взаимоотношенията си в чисто битов план, един или друг от вашето семейство да се занимава с точно определени неща, така че, примерно, вие да бъдете улеснени. Един да има такива задачи, пък други да има други задачи. Точно сега вие ще теглите чертата в дните 9, 10, 11 и 12, като тук фокусът е върху 10 и 11 с по-голяма интензивност и ще си дадете сметка, примерно, дали ако има нещо, което в изминалите месеци сте мислили, че може да се промени като навици, като рутина, като бит и сега не се променя, сега ще си дадете сметка да си изговорите, може би така малко по-остричко, да си изговорите точно какво очаквате вие от другата страна, как да се организира ежедневието, така че единия или другия все пак да бъдат малко или повече равностойно натоварени. Друга тема, която Марс и Плутон могат да повдигнат в този си аспект, може да бъде на тема работа. В работата, примерно, може да възникне тема, която отново назад във времето, няколко месеца назад е била важна. Може в самата работа да е имало, примерно, нови правила. Тогава да сте имали разговор, в който дали възлагането на начина на който си вършите задачите. Имало е нова постановка на отношенията, имало е някакви нови условия в сферата, в която се занимавате и сега в дните, особено с по-голям интензитет 10 и 11, вие ще прецените дали това натоварване, за което тогава сте си говорили, в каква степен ви се отразява. Вие съгласни ли сте да бъдете натоварвани по този начин? Дали не се прекрачват граници с начина, по който си вършите работа, по начина, по който бивате управлявани, или пък, ако вие управлявате екип, дали разпределянето на работата в този екип как върви? Така както сте си говорили ли върви, или по начин, по който вас не ви удовлетворява. Това е един момент за напасване, за корекция. Не е казано, че трябва да възникне някакъв конфликт, въпреки че на 10 и на 11 ще бъдете доста чувствителни, но това ще бъде един момент на напасване на работата.
Ако има нещо недоизговорено и трябва нещо да се променя в работата, да се променя сега. В допълнение, на 10-11, примерно, ако имате работа с някоя институция, ако трябва нещо да се работи, да се вадят някакви документи, е добре, примерно, тази задача да свършите на 10. 11 също е добър ден, ако примерно работите с клиенти, ако искате да придвижите някакви задачи, инициативи. Много добър ден, примерно, ако трябва нещо да се оповести, ако някого трябва да уведомите за нещо особено, това уведомление, ако е формално, ако е свързано с някакви документи. Имайте предвид, че на 11-ти Луната ще направи един напрегнат аспект квадрат към планетата на изненадите Уран, така че трябва да оставите деня си отворен. Може да не протече по начина, по който очаквате и да има някаква изненада в сценария за деня. Затова имайте предвид, че деня може да има някакъв неочакван финал. Козирог и тези, които имат луна или асцендент в Козирог. Сферата на работа, рутина, здраве ще бъдат главни при вас, особено през следващите 2 седмици, стимулирани от новолунието на 6 юни в Близнаци. Именно Близнаци при вас е секторът на работа, рутина и здраве. В Близнаци или респективно във вашия сектор на работата и рутината са се събрали няколко планети. На 5 юни, което е сряда, има много добри предпоставки. Ако, примерно, водите преговори или ако, примерно, сте в процес на подписване на договор, това може да са разговори, които водите от няколко седмици насам или да е проект, който придвижвате от известно време. И сега на 5 юни има предпоставка това всичко, което до сега сте договаряли, да го приключите, да го затворите. Успешно приключване, подписване на документи, подписване на договори. Ако правите някакво допълнително споразумение, то може примерно да бъде и в условията на настоящата работа, където работите. Това може примерно при вас да се прояви, ако търсите нова работа. Сега това да е подписване за нова работа. На 5 юни са активирани планетите Меркурий и Юпитер, именно те отговарят за документи, именно те отговарят за придвижване на договори, за споразумения. Това може да бъде и устно споразумение, може да бъде и обещание, което е в процес на изпълнение. Така че на 5 юни по тази линия имате много конструктивно придвижване на всякакви въпроси. Ако примерно в сферата на рутината на вашето ежедневие, всякакви дейности, които са свързани с деня, задачи, които имате да вършите, ако имате задачи да вършите примерно с някоя институция, ако трябва да вадите някакви документи, сертификати, нещо, което е свързано примерно с вашето образование, 5 юни е много подходящ ден да се занимавате с тази тема. 6 юни. На 6 юни е новолунието в Близнаци. Отново говорим за този ваш сектор на работата и рутината. Това новолуние в Близнаци ще бъде много голям импулс, инициатива, там където има новолуние, в сектора, в който се случва то, всъщност се случват големите инициативи и импулси за съответния период. И през следващите 2 седмици, теми, които са свързани с работа, рутина или примерно екип, който управлявате, ще бъдат изключително на фокус, ще бъдат приоритетни. Това новолуние стимулира, примерно, ако търсите работа, такава да си намерите, ако, примерно, ако управлявате екип и търсите човек за вашият екип, това новолуние стимулира да намерите такъв човек. Това, което е особеното около новолунието в Близнаци, то получава един напрегнат аспект от Сатурн, а Сатурн създава някакви ограничения. Тук може да имате препятствие, примерно ако търсите човек за екипа, който управлявате, да има някакъв комуникационен проблем. Дали, примерно, ако са ви разрешили да търсите такъв човек, изведнъж може да се че трябва да го търсите с други качества или с други правила. Ако, примерно, става въпрос за работа, може да се окаже, че говорили сте за една работа, пък тя се оказва друга работа. Има комуникационен проблем, просто защото Сатурн е във вашият комуникационен сектор.
Или пък, ако отивате на интервю за работа, се оказва, че нещо около това интервю се е променило. Примерно, объркали сте часа, не се срещате с хората точно, с които трябва да се разговаря и така може да поохладнеете към тази тема. Имайте предвид, че този аспект между новолунието и Сатурн, той е преодолим. Може точно в този период 5, 6 и 7, когато дните ще са много активни около самото новолуние, да имате действително някакво препятствие, някакво ограничение, но през следващите така или иначе 2 седмици, в които това новолуние ще бъде активно, вие ще имате реална възможност за поправка, за някакъв друг начин, по който да действате, ще измислите или ще имате възможност нещо да промените така, че да можете да реализирате плана си. Новолунието в Близнаци във вашия сектор на работата и рутината дава една много далечна перспектива на вашите планове. Така че тук ще има план А, план Б, план С, нещо, което ще можете да вложите някакво разнообразие, да вложите гъвкавост, да вложите изобретателност и дори да погледнете дори малко по-леко на някакъв проблем, който около самото новолуние на 6 може да ви се види дори непреодолим, но в следващите дни ще се окаже, че вие сте намерили някакъв правилен подход, нов подход, за да си осъществите плана. На 7 всякакви задачи, примерно, които касаят организацията ви вкъщи. Може да бъде някаква комуникация с хората, с които живеете. Може, примерно, да имате задача, нещо да поправяте вкъщи. 7 е добър ден, примерно, за подобни битови, рутинни неща, които могат да се уреждат в дома. Или, примерно, нещо, с което трябва да координирате или да занимавате семейството си, да ангажирате семейството си с някаква задача. 7 е добър ден за подобни инициативи. На 8-9 юни, което е събота и неделя, ще обърнете повече внимание на партньорските си взаимоотношения и на това какво се случва в вашия дом, примерно теми, които са свързани с вашия имот или с вашето семейство. На 8, ако някой се опитва да ви вмени някакви задачи, нещо рутинно, нещо, което така да вършите, както се казва, на сила и не по волята си, няма да сте много окей с това. Въобще няма да сте съгласни някой да ви вменява някакви задължения или да ви вменява нещо, което трябва да правите, няма значение дали е за семейство си или просто иска да ви прехвърли някаква задача. На 8 също така могат да бъдат взаимоотношения, свързани с братя и сестри. На 9 юни Марс преминава в Телец, а във вашия случай това е сектор свързан с деца, любов, примерно състезания, също така, някакви конкурси. И Марс, преминавайки през Телец, именно това е вашия сектор на децата, любовта и творческите занимания. Той ще бъде там в този сектор от 9 юни до 20 юли. Но още с влизането си в Телец, Марс ще направи един напрегнат аспект към Плутон, който е квадрат. Какъв е този аспект? Това е фаза от цикъла на Марс и Плутон, който започна през февруари. И при вас този цикъл на Марс и Плутон ще стимулира теми, които примерно могат да бъдат свързани с ценностна система, с лично удовлетворение. Разбира се, могат да бъдат свързани и с теми, които са свързани с доходи от работа. Сега с този първи квадрат между Марс и Плутон, вие ще си направите един анализ дали в този период, който започва от февруари насам, докъде, ако сте влезнали в лични взаимоотношения, примерно любимия човек, оценява ли ви, държи ли на вас, примерно как общувате с детето си, или пък ако се занимавате с някаква предприемаческа дейност, ако сте артистична личност, сега ще прецените примерно творческите си проекти, дали сте удовлетворени, дали от клиентите, с които работите, дали от проектите, които ви се възлагат. Така че този квадрат сега, който се образува между Марс и Плутон в дните 9, 10, 11 и 12 юни, на тази тема вие ще си направите един анализ. Това е първата преценка, по-критичния поглед за изминалите месеци от февруари насам. Сега вие ще бъдете по-чувствителни 10 и 11. 10 и 11 е пика на този квадрат, но той по принцип ще се усеща поне и до 12 в
по-малка или по-голяма степен. Имайте предвид, че вашият личен хороскоп е изключително важен относно това дали и как, въобще дали ще усетите този аспект между Марс и Плутон. Като цяло този аспект се характеризира с това как се упражнява самото влияние един човек върху друг човек, как се упражнява властта, как въобще се справяме дори в ежедневно ниво на това някой да прекрачва границите, как някой ни влияе, дали примерно в едни взаимоотношения единия надделява или другия надделява. Това е вече въпрос на власт и въпрос на воля, кой кого. Така че именно подобни въпроси 9, 10, 11 и 12, както казах, с по-голяма концентрация 10 и 11, ако това има отношение към вашата лична рождена карта, вие ще усетите това боричкане, което някой може така да оспорва вашето влияние. Разбира се, както казах, това може да бъде и любим човек, това може да бъде и дете, така да усетите някакъв бунтарски дух от негова страна. В допълнение, 10 и 11 юни, темите могат да бъдат обсъждани примерно с партньор на общите ви ресурси. Примерно как се харчат средствата. Ще имате желание, разбира се, да сложите в ред и личните си финанси. Ето, примерно, 10 и 11 юни са добри дни да прецените дали една нова работа, един нов договор за работа, каква перспектива чисто за вас финансова ви дават като разпределяне на вашите средства, въобще да сложите личните си финанси в ред. На 10 може да бъдете и особено чувствителни, особено по теми, които касаят примерно сексуалност, които касаят плодовитост, които могат да бъдат много лични теми, за които вие не желаете особено много да се прекрачва границата. Така че 10 относно личните взаимоотношения ще бъдете по-чувствителни. На 11 Луната прави напрегнат аспект към планетата на изненадите Уран. Така че на 11 примерно може да има някаква изненада и от вашият любим човек, може да дойде изненада от вашето дете, някакви новини, които или развой на нещата, които точно в момента не очаквате такива да има. И като цяло това е един ден, в който е добре да го оставите с отворен финал, да не правите особени планове за този ден, защото когато Луната и Уран са в този аспект, обикновено нещо се променя за деня, програмата се променя или постоянно е необходимо да се адаптирате към някакви новини, които изкачат в течение на деня. Водолей и тези, които имат луна или асцендент във Водолей. Моля за извинение, ако чувате някакви странични шумове. В зодия Близнаци са се събрали няколко планети, Слънцето, Венера, Юпитер и Меркурий. И секторът в вашата карта, който взема зодия Близнаци, ще бъде на особен фокус. И това не е само сега, около новолунието на 6 юни в Близнаци, но това ще бъде голям фокус и една далечна перспектива по принцип за вас. Възможностите, които сега дойдат, ще бъдат с далечна перспектива за вас, с далечен хоризонт. Също така, имайте предвид, че самото новолуние, то е голям импулс, голяма инициатива, която има в сектора, в който попада то, но то не действа само в дните около него, а то си действа и до пълнолунието, което ще бъде 2 седмици след него. Така че в предстоящите 2 седмици може да използвате всякакви нови възможности за инициатива, които идват пред вас. Разбира се, да ги използвате, ако са разумни, ако са подходящи за вас. При вас зодия Близнаци взема сектор от вашата карта, който има отношение към любовта, децата, творческите занимания. Също така, ако имате някаква предприемаческа дейност, ако сте на свободна практика, също това ще бъде вашият фокус през следващите 2 седмици. На 5 юни планетите Юпитер и Меркурий, те отговарят за документи, договори, като цяло комуникация.
ще бъдат хармонично аспектирани. При вас може да има възможност. Това може да бъде ново запознанство. Няма значение дали става въпрос, примерно, за любов. Няма значение дали, примерно, може да става за някаква сделка, която извършвате или някаква услуга, която предлагате. Това може да бъде новина или възможност, която идва за вашето дете и то за по-голямото ви дете. Самите Меркурий и Юпитер дават възможности за договаряне, за подписване на договор, за получаване на документи. Това може примерно да е ден, в който може да искате да уредите тема, която да е свързана с вашето дете, с документите на вашето дете. Ако трябва някъде да се подават, да се изпращат. Това също така е и секторът на конкурси, на състезания. Примерно, ако подавате някъде документи за някакво състезание или за някакъв конкурс, Меркурий и Юпитер могат да сработят по този начин. На 6 юни е новолунието в Близнаци. Близнаци е хармоничен знак към вашият Водолей и това новолуние стимулира именно всички тези теми, които изборих по повод преди малко хармоничният аспект на Юпитер и Меркурий. Но новолунието дава истинския импулс. При вас то може да стимулира любовна връзка, може да стимулира някаква новина, която идва от вашето дете, инициатива свързана с него, нещо, което се случва в неговия живот и той има много далечна перспектива, защото тук вече говорим и за Юпитер в знака на Близнаци. Това новолуние всъщност ще работи за вашите далечни цели и за неговите далечни цели. Може в този период, казвам период, защото новолунието ще влияе поне следващите 2 седмици, в този период да предприемете инициатива, просто да ви хрумне и да се породи желание у вас, примерно да създадете свой собствен бизнес. Нали, бизнес може да звучи и доста гръмко, но това може да бъде ваша инициатива, която да е предприемаческа. Нещо, което от нещо малко може да израсне нещо много по-значимо и много по-голямо. Около това новолуние има една забележка, която планетата на дисциплината Сатурн отпраща към него. Сатурн и новолунието ще бъдат в напрегнат аспект квадрат. Това как може да се усети? Сатурн в момента се намира във вашия сектор на доходите, идващи от работа и също така това е и сектора на вашата ценностна система. То може да се окаже и мотивация за вас. Примерно не сте доволни от настоящото развитие на заплащането ви и търсите начини за нещо ново в живота си, за някаква нова инициатива в живота си и тя за сега може да ви се стори много трудно приложима. Може да си кажете, че примерно сега ви липсват средства, с които да стартирате бизнес или точно сега нямате възможности, нямате подкрепа на околните около себе си. Обаче имайте предвид, че този квадрат, който е на Сатурн към новолунието, той може да бъде дисциплиниращ, възпрепятстващ, но също така това новолуние ще ви даде опции. То ще ви даде да надскочите тези ограничения. Не само, че Юпитер вече е в този сектор, който при вас дали ще бъде любов, дали ще бъде творчески занимания или някакъв проект свързан с децата ви или новини около детето ви, но това новолуние се случва в знака Близнаци. Знака Близнаци, както се казва, знае 2200. Той намира винаги начини. Една врата се затваря, друга врата се отваря. Вие ще намерите начина, дори примерно на първата идея, на първата възможност, може да ви се стори малко обезсърчително, че точно сега нямате възможност да реализирате нещо, но тази възможност вие ще я търсите, вие ще си я изработите тази възможност. Дали ще бъде сега точно около това новолуние, не се фокусирайте само на настоящия период. То може да ви даде много далечна идея, която е за изпълнение. Така че вие по тази идея и по тази възможност, която сега идва с новолунието в Близнаци на 6 юни, ще имате опции, ще имате варианти и тези варианти дори могат да дойдат като някакви идеи и възможности дори в следващите 2 седмици. На 7 юни, ден за новини, ден за разговори, може да осъществите някакво кратко пътуване, което да ви донесе дали допълнителна информация, дали примерно да срещнете хора, които ще ви бъдат важни за вашето бъдеще.
Също така може да използвате деня, ако някъде кандидатствате, да си изпратите документите, ако примерно трябва да провеждате важен разговор, някакво интервю за работа или някаква презентация. Или примерно ако просто водите преговори с някого, 7 юни е много подходящ за това. 8 юни, което е събота, е ден за рутина. Може да е ден, в който сте решили да поработите или просто да го посветите на нещо, с което да сложите дома си в ред. На 9 юни Марс влиза в Телец, във вашия случай Телец е сектор от картата, който има отношение към дом, семейство, най-близко обкръжение и имот. И в теми, които са свързани с семейството и имота, Марс ще бъде в този сектор до 20 юли. Това ще ви бъде един много активен сектор по този въпрос. Може да имате желание в този период да се премествате, да правите ремонти или пък да търсите инвестиция, която да бъде в някакъв обект. И влизайки Марс в знакът на Телец, в дните 9, 10 и 11 в по-малка степен на 12, Марс ще бъде в напрегнат аспект квадрат към Плутон. Плутон се намира в първите градуси на вашата зодия Водолей и примерно в първите 4-5 градуса, ако имате луна или асцендент или примерно сте януарски водолеи, вие този напрегнат аспект между Марс и Плутон ще го усетите в по-голяма степен. А в какво се изразява той? Това е как се упражнява воля, върху кого я упражняваме волята, как действаме ли с агресия, как налагаме волята си. Имайте предвид, че агресията не е нужно някой да влиза в физически бой. Агресията може да бъде и пасивна, когато някой просто иска да те манипулира. Този цикъл на Марс и Плутон е започнал през февруари и ако примерно от февруари насам изграждате нови взаимоотношения, няма значение дали примерно това е в работа или в лични взаимоотношения. Ако дори при едни действащи взаимоотношения от февруари насам сте си казали, че по една или друга причина тези отношения трябва да се променят. Общуването, начина по който вие работите с някой, градите нещо с някой, трябва да гледате в една посока и усилията трябва да бъдат споделени. Ако от февруари насам сте си поставили такава задача, ето че сега в дните 9, 10, 11 и 12 с по-голям фокус на 10 и на 11, вие ще минете през, как да се каже, първата цетка на тези взаимоотношения. Ще си дадете сметка, ако примерно сте в лични взаимоотношения, усилията споделят ли се, как общувате, някой опитва ли се да ви манипулира, някой упражнява ли върху вас волята си по начин, по който вие не желаете да бъде упражнявана. Въобще нещата случват ли се така, както сте си ги представили от февруари насам. И тук е момента на корекцията. Ако искате нещо да промените, този квадрат между Марс и Плутон идва за да ви даде възможност вие да промените и да внесете корекция на нещо, което не сте съгласни, на това как ви се случват нещата. Няма значение дали е в лични взаимоотношения или в работни взаимоотношения. На 9-10 ще бъдете особено чувствителни. Даже може да имате и някакъв повод да не ви е особено спокойно дори през нощта, защото тогава Луната образува един напрегнат аспект, който е между нея, Марс и Плутон. Тази тревожност по принцип може да се провокира и без да има някакъв проблем, просто самия аспект е малко дразнещ, но той преминава за един ден. На 10 и 11 от друга страна е изключително стимулиран вашия сектор на партньорствата и той е стимулиран по един добър начин, нищо, че аспекта между Марс и Плутон може да доведе до премерване на силите. Все пак ще имате подход към любимия човек, ще имате подход, който да упражните към децата си. 10 и 11 също така са много добри дни, ако да речем работите с клиенти, осъществявате преговори, сделки, ще имате подход към клиента. И на 11 Луната, именно от вашия сектор на партньорствата, ще направи един напрегнат аспект към планетата на изненадите Уран. И 11 може да не е точно деня, в който ще протече по начина, по който сте го планирали. Така че тук си оставете един отворен финал за деня. Може темите точно да не вървят по начина, по който ги очаквате. Или примерно просто, ако да речем имате осъществена среща, точно тази среща да не се осъществи на мястото, където сте я очаквали.
Така че, примерно, ако има някакво объркване относно мястото на срещата или времето на срещата, бъдете готови просто да се адаптирате и да промените дали часа, дали мястото, или просто бъдете готови да изслушате, ако от срещната страна има някаква информация, която да ви каже и до момента не е казана. Риби и тези, които имат луна или асцендент в Риби. При вас големият акцент за следващите 2 седмици ще бъде секторът на дом, семейство, най-близко обкръжение и имот. Това е така, защото в зодия Близнаци, която зодия при вас именно управлява тези теми, са се събрали няколко планети. И това ще даде за вас една много далечна перспектива за уреждане на въпроси, които са свързани с мястото на живеене или примерно новини, важни новости, които идват от вашето семейство, от вашето най-близко обкръжение, или теми, които са свързани с имота ви. Новолунието на 6 юни също ще бъде в същия знак Близнаци с теми свързани имот и семейство. Но сега първо да кажем на 5 юни. На 5 юни планетите Меркурий и Юпитер са в много активна връзка, положителна, конструктивна. Тези 2 планети управляват теми, които са свързани с документи, с юридическо уреждане на нещата. Сега, примерно, може да водите разговор дали за наемане на жилище, дали за закупуване на жилище, или сега може да обсъждате с кого искате да живеете, къде искате да живеете. Ето на 5 юни подобни неща, но с много голяма вероятност да бъдат и формално скрепени, да бъдат юридически скрепени, ще има много добри условия и в този смисъл може да използвате. Примерно, ако имате запланирано ходене и занимаване с документи, с институции, 5 юни е вашия ден да приключите тези теми. Също така 5 юни е много добър ден въобще за водене на преговори. Ако примерно се пазарите, така грубо казано, за дадено място, където дали бихте искали да живеете или дали бихте искали да купите, няма значение. Това могат да бъдат и дни около новолунието 5, 6, 7, в които да дойдат важни новости от вашето семейство. Може самите новини да не дойдат от вас за тях, а да дойдат от вашето обкръжение за вас. И тези новини да имат една много далечна перспектива на изпълнение. Нещо, което ще бъде важно за вас и за вашето бъдеще. На 6 юни, именно тук в сектора на дом, семейство, най-близко обкръжение имот, зодия Близнаци, е самото новолуние. То дава важен импулс. Това е най-важният импулс, най-важнията инициатива за следващите 2 седмици. И тя е, както казах, по теми във връзка с вашето най-близко обкръжение. Дали може да решите, примерно, къде искате да живеете, дали ще се премествате. Тъй като Юпитер вече е в този сектор на имота и на семейството ви, това може да бъде, примерно, една сравнително далечна перспектива, да ви даде далечен хоризонт, примерно дори на преместване в чужбина, да живеете въобще на друго място, не просто да се преместите в рамките на един град от едно място на друго място. Това новолуние прави един напрегнат аспект към планетата на дисциплината и на ограниченията Сатурн. Сатурн може да повлияе като някаква спънка, която има около това новолуние. Примерно да е необходимо да се съобразявате дали с възрастен човек във вашето семейство, или примерно да се съобразявате с някакво ограничение, което може да е свързано и с вашата работа, може да е свързано и с тема, върху която в момента не можете да повлияете, но както казах, това новолуние като перспектива е доста далечно и дори в следващите 2 седмици, докато самото новолуние развива темите си, защото те няма да се изчерпат тук за дните около 6, може да се окаже, че всъщност вие сте се преборили за някакво друго решение на настоящ проблем, който сега ви дава тези ограничения. Новолунието е в знака на Близнаци, този знак се отличава с много гъвкавост, с изобретателност, така че независимо дали в един момент вие ще се срещнете с спънки и тези спънки ще бъдат, ограниченията ще бъдат сериозни, няма да бъдат нещо, което вие ще махнете ето така просто с ръка и то ще изчезне.
Вие ще работите по този въпрос. Ако, примерно, в дадени условия най-доброто решение не е възможно, вие ще работите по въпроса на второто най-добро решение. Тъй като Сатурн, който внася тези ограничения, се намира именно във вашата зодия Риби, най-силно ще го усетят тези от вас, които имат около 15-20 градус на Риби и Луна или асцендент, или примерно са родени между 5 до 14 март. Така че по теми, които идват като новини от вашето семейство, може да от вашето обкръжение, може някой член на вашето семейство да има да ви каже нещо много важно и примерно за вас да ви се стори това нещо, което ви се съобщава, не особено приемливо и не особено одобрително, но вие ще намерите начин да преодолеете това. Въобще за периода на следващите 2 седмици, след новолунието на 6 юни, периода ще бъде на възможности, които дали идват от това, че искате да живеете, може да искате да живеете и на по-широко, защото вече Юпитер е в вашия сектор на дома ви, на имота ви и той ще стимулира желание за преместване, желание за това да живеете на по-хубаво място, може да стимулира и желание да живеете и в чужбина, или ще решите да инвестирате. И като говорим за инвестиране, на 7 юни именно може да намерите нещо, което е интересно за вас като съхранение на вашите ресурси. На 7 също така може да намерите и някакъв вариант да финансирате тази ваша идея и от заплащане. Или може дори да намерите вариант да практикувате, да работите от вкъщи и така да имате своите доходи. На 7 въобще темата за доходите, идващи от работа, може при вас да се развие много добре, ако примерно договаряте заплащане или договаряте работа. 7 е деня, в който може да намерите някакво разрешение по този въпрос. На 8 юни, което е неделя, 8 и 9 общо взето ще обърнете повече внимание на децата си, на любимия си човек, на забавления. Това е сектор, който може да бъде активен от към състезания, ако искате нещо да спортувате. На 9 юни Марс, планетата на действието и на волята, влиза в Телец. В случая това е вашия сектор на комуникациите и Марс ще направи този сектор на комуникациите активен поне до 20 юли. Тук може да очаквате примерно да водите по-интензивни разговори, да имате по-интензивно общуване с братя и сестри или дори съседи. Може да се наложат кратки пътувания, дали по работа, дали в връзка с семейството ви, но това е много интензивен период въобще на презентации, на комуникации, ако примерно осъществявате преговори, ако се опитвате да привлечете към своите убеждения други хора. Въобще е много активен период. И Марс, влизайки в този комуникационен сектор, респективно зодия Телец, веднага ще направим един напрегнат аспект към Плутон. Тези две планети в тази комбинация, те имат отношение към това кой как си налага волята. В случая, тъй като Марс ще влезе в сектора на вашите комуникации, ще ви направи особено директни в подхода на това дали примерно от февруари насам, защото през февруари Марс и Плутон започнаха своя нов цикъл. И сега е първата критична отсечка. Сега вие ще бъдете доста ясни и преки в това как примерно общувате. Може да не сте съгласни с начина, по който се упражнява нечия воля върху вас. Това може да е свързано и с работа, може да е свързано и с личен живот. Как въобще се упражнява власт, дали над вас, как вие упражнявате властта си над другите. И ако съответно има нещо, с което вие не сте съгласни, по начина по който се работи, по начина по който се комуникира, по начина по който човек преодолява или не спазва дали чуждите граници, дали се преодоляват вашите граници и някой не се съобразява с тях, вие сега вербално ще бъдете доста ясни, особено в дните 9, 10, 11 и 12 с по-голям фокус на 10 и 11 относно това какви правила и кой как трябва да се съобразява. И сега в тези дни 9, 11, 9, 10, 11 и 12 вие ще имате възможност, ако нещо не ви харесва в дадени взаимоотношения, ако някой е прекрачил границите,
сега да си поговорите кой как си е представил нещата. Това са взаимоотношения, които може да са нови, започнали са в периода от февруари насам, или може да е в вашата текуща връзка. Може да сте имали желание от февруари насам нещо да се промени в общуването, нещо да се промени в начина, по който някой ви сътрудничи, или въобще полагате общи усилия в някаква насока, но ако нещата не се получават, вие сега в този период ще имате желание да ги коригирате. Като на 9-10 ще бъдете особено чувствителни, може да се чувствате и доста по-раздразнени. И повода, ако това става въпрос за лични взаимоотношения, може да бъде чисто битов. Примерно, нещо не е организирано добре в къщи. Някой в къщи не ви помага, някой не се съобразява в къщи. Примерно, графиците и ритъма на живот не ви съвпадат. Установявате сега, че примерно не можете да прекарвате с хората или с човека, с който живеете, достатъчно време. И сега ще бъдете особено чувствителни на това да изясните как се синхронизирате. От друга страна, тъй като това не е само битов сектор като рутина, това може да бъде и тема, която възниква в работата. Ако, примерно, не сте съгласни по начина, по който е разпределена работата, може да се чувствате манипулирани, може да се чувствате да се упражнява някаква воля върху вас, с която вие не сте съгласни, с начин, по който се чувствате дори манипулирани. Ето сега в дните 9, 10, 11, 12 вие ще бъдете особено вербални относно това какво трябва да се направи, за да се коригира това напрежение. На 10 и 11 като цяло фокуса ще ви бъде към рутината, могат да бъдат задължения в къщи, както казах, или даже това могат да бъдат моменти, в които неща, които отдавна са отложени в дома ви, точно сега да решите на 10 и 11 да ги направите. Или, примерно, на 10 и 11 може да се наложи да поработите от къщи, ако имате някаква изостанала задача и трябва да съчетаете примерно нещо, което трябва да се уреди в къщи и така или иначе да не си изпускате и работния ден. Така че това като решение би било добро. На 11 бъдете готови за някакъв по-отворен финал за деня, защото на 11 Луната прави напрегнат аспект към планетата на изненадите Уран. Тук нещата могат да не протекат точно по сценария, по който сте го заложили. Така че, примерно, бъдете готови за някакъв внезапен разговор или за някаква новина, която може да дойде през деня и нещо, което сте си планирали, просто да нямате никаква възможност да го направите. Така че на 11 планирайте някакъв отворен финал за деня. Нещо, което може да сте си планирали, но то да не излезе точно по същия начин и бъдете гъвкави.